Коалицията ГЕРБ СДС печели с 25,33% в почти всички области в страната. Това сочат окончателните резултати на ЦИК при 100% обработени протоколи. Втори се от Продължаваме промяната с 20,20%, а трети ДПС с 13,76%. Четвърта политическа сила в новия парламент са Възраждане с 10,17%. Пети са БСП с 9,30%. Демократична България са събрали 7,44% от гласовете, а последната политическа партия, която ще има мандати, е Български възход с 4,62%. ГЕРБ СДС са на първо място по резултати и във Врачанско. За тях са гласували 32,57% от избирателите в областта. Втори са Продължаваме промяната с 16,75%, трети БСП с 11,33%, а четвърти ДПС с 10,70%. 9,56% от избирателите са подкрепили Възраждане. С опцията Не подкрепям никого са гласували 2152 души. Избирателната активност на територията на област Враца е 36,82%. Като най-голяма е в по-малките общини, където е в Борван, примерно около 40%, и в Хайредин, а за град Враца е 36%. Най-висока е тя в Борован – 43,1%, следван от Роман с 40,16% и Бяла Слатина с малко над 40%. Най-слаба е била активността в Мизия – 29,89%. Гласували са малко над 56 000 души от 152 000 имащи право на вод. Спокойно и почти без проблеми е протекал изборният ден в областта. Имаше няколко сигнала, ние веднага реагирахме и отидахме на място. Оказаха се, че по-голямата част от сигналите са фалшиви, за агитация, а пък тези, които проверихме, беше в Бяла Слатина за разлепени материали в по-малко от 50 метра до секцията в ромската махала. Другите сигнали беше напълно спокойно и изрядно. Секционните комисии също споделиха, че не са имали проблеми, не е имало проблеми с нито една машина. Нито една не се е повредила, всички са работили изрядно. Приемането на протоколите в РИК Враца е преминало бързо и при добра съвместна организация с Център за информационно обслужване. Инцидент с една от избирателните секции обаче причинил забавяне при обработката на резултатите. Бяхме готови да приключим още в 5 часа, но се оказа, че една секция от Бяла Слатина минала е през първа и втора контрола и си е тръгнала без да предаде протокола. Затова трябваше да се извика чувалена на комисия, да се ескортират с полиция до тук и ги чакахме за да можем да приключим вече да бъдат обработени на 100% протоколите. При 100% обработени протоколи от секциите в чужбина, първото място по гласове печелят ДПС с 31,80%. Продължаваме промяната са втори с 22,26%, а Възраждане трети с 14,46%.